се оказа галерията при Българския културен институт в Лондон да побере интересните сънародници в английската столица. 30 от общо 120 участници в проучването "Кои са интересните българи в Лондон" бяха представени от Дарик Радио. Първо имаше допитване в официалната страница на Дарик Радио, където всеки можеше да предложи такъв българин, когото познава, във Фейсбук страницата, в нашите предавания. И трябва да призная, чрез доста наши приятели, т.е. помолихме ги да ни споделят хора, с които са се срещали, виждали, са останали с много добри впечатления. И така получиха се около 120 души. В крайна сметка 30 от тях ние ги представихме. И ще разкажем техните истории. Занимавам се с илюстрация и моден дизайн на свободна практика, като най-вече в креативните си проекти наблягам на екология, социални проблеми и sustainability, когато става въпрос за модния дизайн. Това е с което се занимавам. Благодаря на Дарик Радио Егоист за поканата. Вярвам, че има много повече от 35 интересни българи в Лондон. Надявам се това да е само старта на такива проекти, с които можем да изградим някакво общество от интересни българи в столицата. Наистина в Лондон има много интересни българи, които заслужават внимание. И много ми хареса това, което каза Розалина, че всъщност ние никога не сме се чувствали по някакъв начин пренебрегвани заради това, че сме българи. Напротив, това извиква интерес и смятам, че има много достойни и интересни наши сънародници в Лондон, които наистина славят името на България, ако мога да помогна. Аз разбрах буквално преди няколко дни за това нещо. Много се радвам кой ме е номинирал и кой е гласувал за мен. Предполагам, това е станало покрай работата ми, свързана с българските училища. Както знаете, в нашите училища учат около 410 деца тази учебна година, българчета, които идват на училище, което е свързано с много познанства на българи. Случват се много интересни неща при нас, народни танци, мероприятия, изложби, срещи, семинари, с какви ли не неща. Интересен може би означава нещо, което е малко по-различно от ежедневното, защото всички тук работиме, няма как да не е това, което прави нещо различно, което става достояние на другите хора, защото съм сигурна, че има хора, които правят много по-големи неща, но не стига до българската общност. Чудесно е, че имаме възможността да се събереме в Българския културен център. Чудесна е идеята на директорката на центъра да направи подобна изложба и да се направи една такава класация на успешни и млади българи. От това имаме нужда. Интересът към вечерта беше привлечен и от откриването на изложба с графики и рисунки на съвременни български автори, избрани от колекцията на Дарик Радио специално за публиката в Лондон. Това беше невероятната организационна мощ на културния център, на българското посолство, които направиха възможно това нещо. Изложбата е изключително провокативна. Ето сега камерата може да покаже онази падаща корона, която, вярвайте ми, никъде няма такъв смисъл, какъвто в Лондон, когато короната пада от гравитацията. Аз смятах, че тази изложба, която е на практика създавана в последните 15 години, ще има и провокация, и и естетическа мисия. Истината е, че за да я видят, дойдоха хора, които мене ме шокираха с невероятната си дълбочина, с невероятните си човешки постижения в областта на науката, на изкуствата. Това са млади българи в Лондон, които ние наистина не знаем какво прави родените деца в България извън нея. И действително по-скоро аз не открих изложба на български картини за българите в Лондон, а открих българи в Лондон, които са достойни за картини.